Фасадите на много читалища, кметства и обществени сгради в ямболските села придобиха нов живописен облик с арт-проекта на двама млади художници. Вече трета година Даниел Добаров и Николай Димитров рисуват стенописи на открито, провокирани от българските традиции. През 2018 година Николай и Даниел започнаха с пресъздаване на кукерски маски, шевици и народни носи по фасадите на обществени сгради в 6 от тунджанските села. Последваха техни стенописи в още 20 селища в рамките на трансграничен проект, който популяризира културния туризъм в региона. Сега в село Калчево двамата автори довършват фасадата на сградата на бившето училище, превърнато в социален център. Идеята, нали, изцяло съобразена с местните традиции, шевици, носи, кукер и така нататък, като основното е преглеждането на селото през четирите сезона. Като започнем от кукера през като зимна традиция, минавайки през кукичетата като символ на пролетта, жътвата, слънчогледите, въобще нещата през летните месеци и завършим с есента, обирането на реколтата, подготовката за зимния сезон. Универсален грунт, акрилни и фасадни бои – това са основните материали. Останалото е майсторство и фантазия, подчинени на идеята за съхраняване на българските традиции. Това е голяма емоция за нас, понеже да, много голям опит е комуникирането с местната общност, въобще не обогати обогатени доста. Един пример ще дам. Вчера мина една жена и каза, че тази носия на нейната майка е доста стара и жената се разплака, което е гаранция, че създаваме емоция чрез нашето изкуство. И това много ни радва въобще. Хората в селото не крият задоволството си от оживелите картини и добрата работа на двамата художници. Който да го види, почти всички казват, много е хубаво. Да, на идеална работа, значи. И хубаво далеч да имаме изгледа да огледаме, пак е хубаво отблизо, тук което се направи голяма работа. Новият облик на сградата в центъра на Калчево внася още колорит преди началото на предстоящия фестивал Кукерландия. Творческият тандем, подкрепен от община Тунджа, вероятно ще продължи с ангажиментите си за оживяване на площадните пространства в селата с нови стенописи. Предстоят им арт-участия и в чужбина, а след година двамата подготвят изложба, посветена на 10-та годишнина от началото на съвместната им работа.